Коледен подарък. Мой разказ. Майя си поглеждаше часовника и негно барабанеше с пръсти по бюрото. Чудеше се на музикалния си талант и се усмихваше, но една мисъл не излизаше от главата. Този нейният Зари, къде ли е? Защо не идва да я вземе от работа? Бяха се уговорили, но хвана яяте на песента и на бюрото, че и на пръстите й. Стана права си за разхождане с офиса. Беше си подготвила с подаръци, разни вкусоти, но Зари не идваше. Навън снегът продължаваше да вали болчето пред входа на сградата, в която работеше, беше цялото бяло, сякаш огромен бял кълпак го беше похлупил. Колко е красива природата, си мислеше Майя, гледаше през прозореца за бързаните хора по улицата. Чудеше се на това несъответствие между двете неща, хора и природа. Такава хармония и красота в природата, а при хората не е така. Защо? Питаше се и не намираше отговор. В стаята беше тихо и спокойно, нищо не издаваше, че утре е Коледа. Нямаше работа днес, но се разбраха с Зари, тя да го чака тук в службата й. Зимният пейзаж радваше и изпълваше с надежда сърцето й за любов, за светло бъдеще. Но това си беше природа, само природа, а хората, държавата бяха нещо друго. Майя не можеше да се бори всичко това, което ставаше в тази страна, затова се и премести на работа в частния сектор. Надяваше се така да смекчи някои неща в живота си, поне малко. Беше убедена, че рано или късно, дори училищата всичките, ще станат частни. Знаеше, че оттам идваше злобата на всички родители срещу учителите. Трябваше да се бръкнат джоба, да плащат дори основното образование на своите глезливци. Знаеше го. Нали доскоро беше учителка, а и родител. Детето и слава Богу излезна човек и си пое пътя. Не можеше да остане в България. Някои го тълкуваха като предателство. Майя също. Но дитко така реши и го стори, а тя имаше само едно дете и то беше всичко в живота й. Сега е много добре. Има си семейство, дом, работа и много добри доходи там в чуждата страна. Какъв парадокс! Така излиза, че дитко си няма родина. Но така е, когато България мащиха за своите чеда за сметка на чуждицата. Тази чуждица, която се е настанила тук и няма излизане, Майя си ощипа по буската и се скастри на глас. Стигни си, момиче, една птичка пролет не прави. Беше щастлива все пак, много щастлива. Свестните хора я обичаха, намираха си и лоши, и то доста, но прословата е българската злоба и завист. Това и на децата беше ясно. Погледна през прозореца, но не виждаше колата на Зари. Снегът беше спрял да вали. Слънчевите лъчи се опитваха да пробият път между облаците и разпръсваха светлина върху падналия сняг, който изкреше. Толкова красиво беше, сякаш бенгалски огън блестеше. На този бял фон всичко изглеждаше като в приказка. Сети се, че трябва да купи бенгалски огън за Нова година. Тогава се надяваше синът да си дойде за 2-3 дни. Надяваше се. Вратата се отвори и Майя се сепна. Майче, как си стига работи? Извънреден труд безплатен ли раздаваш? Прозвуча гласът на шефа й. Добре съм, караме някак си. Къде ще празнуваш Коледа? Чакам един приятел. Цял живот чакам красивото и доброто да залее живота ми. Но все не се получава. Ще си получи. Тогава е там, където най-не си очаквала. Ела в кабинета ми, ако обичаш, искам ти предам нещо. Майя се зачуди, какво пък толкова има да й предава, и то точно днес на вечерята на Коледа. Той никога не е показвал по-специално отношение към нея. Взе телефона си с нея, с надеждата да се обади Зари. И се запъти към кабинета на шефа си. Изненадата наистина беше голяма. Една плюшена бяла голяма мечка. И подаръка беше от непознат човек, приятел на шефа, който искаше Майя да напусне тази работа и да се съгласи да работи при него. Заплатата щеше да е по-голяма, но условията по-тежки. На път, постоянно на път, ще можеше по-често да вижда сина си, да му ходи на гости. Майя се двоумеше и поиска дни за размисъл. Разбира се, че й дадоха няколко дена до Нова година. И все пак кафето на шефа си стори горчиво. Тук имаше нещо гнило. Усещаше го всичките фибри по тялото си, но не искаше да се разваля празника. Най-после Зари се обади. Беше нервен, направо и нареждаше. Не го знаеше такъв. Слизай бързо долу, отвори вратата, веднага слизай. Отвориха ми се куп работи за вършене и милионни приятности. Чуваш ли? Бързо слизай. Точно днес? Да, точно днес. Никой не ме пита. Дядо Боже така е решил, а може би дяволът. Май вече тичаше надолу по стъпалата. Заря чакаше в колата за бил нос куп папки и документи. Какво ще има ли Коледа? Попита го Майя с търпеж глас и усещаше, че няма да има отговор, поне този, който тя искаше. Да, миличка, ще има, но за малко. Как за малко? Не те разбирам. Ами така, не съм сам. Диана си дойде от Италия, довела е детето и няма как, трябва съм с тях.
Но защо? Нали се разведохте? Всичко приключи, делата свършиха. Нали не искаш да я виждаш повече? Това не е твоя работа. Аз имам дете, както и ти. Аз също имам дете и бивш съпруг. Но не си правя семейните празници с тях. Понякога много рядко, само синът ми си идва, най-вече за Нова година. Замълчи, моля те, не зловей. Не разбираш, друг човек си. Имам изгода от това. Диана ще си замини след Нова година с детето, но ще ми остави доста парички и подписа си. Този подпис, който толкова го чаках. Знаеш, че ги искам тези имоти, тези пари. Сега е съгласна. Намерила някакъв богаташ в чужбина и тези дребни за нея пари не я интересуват. Такава ли била работата? Ясно. На май се доплака, но преглътна болката и сълзите. Той дори не я погледна в очите, се ровеше с документите и папките си. Ръцете му трепереха, беше като луд. Съзнаваш ли какво вършиш? Разбираш ли, че ме губиш? Попита го Майя съвсем спокойно вече. Стига глупости, Майя, стискай зъби и палци. След Нова година с тебе ще бъдем пак заедно. Може и да направим едно пътешествие. Не сватбено. Старички сме за такова. Знаеш моите възгледи по този въпрос. На Майя не си вярваше. Това не е нейният Зари. Или просто е бил голям артист. Накани си да слезе от колата, но Зари я спря и реши да я закара до дома й. Там всичко хаеше на бори цветя. Много цветя от приятели, подарени за рождения ден, само преди 2 дни. Тя беше тъжна, сама. Пусна се класическа музика, която определено я отпускаше. Чудеше се на магията на тази силна музика. Чудеше се как младите хора харесват друг вид музика, красят си рапирани, ориенталщина. Нещо напираше в гърдите й, стягаше я. Искаше да заплаче, но не можеше. Изведнъж нещо се отпусна в нея, започна да вика и крещи. Надвикваше се с музиката. Някакви неопределени, неразбираеми сръчки, само едно «не» се разбираше. Виковите преминаха в силен плач. Порой сълзи обливаха бледото й лице. Гримът се беше размазал. Лицето подпухнало. Самата тя се изплаши. След като се погледна в огледалото, беше силна. Много силна жена, но всичко си имаше граници. Господ ли не беше с нея или дявол прекалено обичаше? Вратата се почука. Майя се зачуди, да не би звънеца да се е повредил. Беше много разстроена, че да мисли и разсъждава и затова направо отвори. Пред нея в цялото си величие стоеше мъжът, който подари бялата плюшена мечка. Приемаш ли гости? Попита плахо мъжът и подаде една голяма кутия. Разбира се. Ние ми с вас да решаваме един важен въпрос, но сега ли? Не сега. Сега друг въпрос ще решим, ако не възразяваш. Толкова уверено звучеше гласът му, че Майя се изплаши. Покани господина в хола и отвори голямата кутия. Изненадата беше много голяма, а мечката този път малка. Мече. Едно сладко бяло плюшено мече. Явно това беше мечето на голямата мечка, която той подари в кабинета на шефа й. Благодаря, но не трябваше. Какви са тези символични подаръци? Попита Майя и не скри радостта и вълнението си от вниманието, което отделяше този непознат за нея човек. За тебе, мила, за Коледа, коледен подарък. Харесваш ми, нима не го разбра. Умна жена си, чиста и искрена, което рядко се среща в днешно време. Майя леко се усмихна, извини се, отиде в другата стая да оправи външния си вид. Чак сега се сети в какъв вид посрещна човек. Поставя въгъла на хола малкото мече до голямата мечка и не скри радостта си от подаръците, изписана с най-красивата усмивка, която подари на този непознат човек. Мъжът изглеждаше щастлив и доволен. Не се чувстваше неудобно. Явно много добре е бил запознат с обстоятелствата с личния живот. Но кой и откъде му е разправил за нея? Шефът ти не знаеше всичко за нея. И тя така си мислеше. Смърчаваше се. Двамата седяха на масата и държаха ръцете си. Гледаха се право в очите и се наслаждаваха на красотата, на празника в душите си. На масата имаше всичко. Виното в чашата изкреше, беше в тонщавилото, което Майя се беше сложила специално за госта. Беше красива и прелесна, сияеше. Всичко беше като в приказка, като в сладък сън, толкова хубаво, че Майя не вярваше да е истина. Но беше истина, красива истина. Слави не беше сън. Седеше до нея, целуваше я ненаситно навсякъде. Тя се чудеше на себе си как се стигна до там, но се остави на чувствата, които напираха все сила. Жадна беше за любов, внимание, уважение. Сега ги имаше и то от непознат човек. Не съвсем, защото все пак шефът ти го познаваше, а той не се познаваше с да е. Коледната нощ настъпваше с цялата си прелест за Майя. Това беше най-големият подарък, който направи дава Господ.
Така си мислеше и Мая беше вече забравила за Зари, който не се сети да й позвани по телефона. И по-добре. Двамата със Слави бяха толкова щастливи. Преместиха се в спалнята и там продължиха да се радват на щастието, което Господ им подари тази нощ. Красива, снежна нощ, но топла. Изгаряща две влюбени сърца, помитаща всичко лошо и пошло от миналото. Ой, коледо, мой коледо, се чуваха песните на малките коледарчета. Децата от квартала явно бяха решили да изненадат живущите в него. Мая побърза да им отвори, загърната в халата си и с най-цветущата усмивка ги посрещна. Дори ги сорехи, сушени плодове, пуканки, всичко, каквото имаше. За някой имаше и дребни подаръци, сувенири. Днес беше решила да си поспи цял ден. Щастлива и доволна се отпусна на леглото, унесена в мечтите си. Те бяха се превърнали действително с реалност. Една красива реалност. Ня беше забравило и детето й. Дитко честити по телефона и обеща със сигурност да бъдат заедно на Нова година. Слави я обичаше. Искаше да работи при него, да е до него, с него на път. Дълго време е чакала разделата си с Зари. Знае какъв човек е Зари и какви ги върши. Най-после щастието я посети. Цял живот чакаше този момент във всичко да й провърви. Надяваше се да не е само кратък период от живота й. Май нямаше право на опити, експерименти на пробни природи. Достатъчно беше теглила. Беше на възраст и трябваше да се радва на съдбата. А съдбата беше благосклонна към нея, направя щастлива. Малко късничко, но истински щастлива.